Обаждане се прехвърля към сътрудник обслужване на клиенти. Ще майка. Пак, всички сътрудници са заети. Вай. И тия хора ке направят. Ке наши ищите, значи, той е своя телефончик. GSM. Обаче, сега ще им кажа музиката от минут. Ще й кажа на доводчето, ако имат някаква по-хубава. Чакай, кора. Басти майка, това сега ме изнервиха. Не, я имам такова, бре. Саймон. Я имам Саймон, ама. Добър ден, искам да попитам за тия новите телефони, това деца. Сега, нали имате някакви промоции, ако се купи телефон с какво беше, с карта ли? Така? Да, някакъв ми трябва за 300 лева някъде, обаче да има всички екстри вътре, нали, камери, а и това, дето се гледат и говорят, как се казваше? Видеокол. Видео, да. Хай са какво, нали, дума, не? Я искам да попитам, къде има покритие това? 3G, сега ще ви кажа, само една секунда. Да. Само секунда, сега ще ви кажа къде има. Що да взема за жената? Я имам тук един Саймон, ама... Но не, някакъв по-хубав така. Само ще ви помоля така да изчакате, нали? Да, няма проблем. Къде ходиш, Рамирке? Варихте ли на Змиево? Това да видя за телефон, да взема на кака ти Милка. За рождение ден. От една люва да продадохме, то ще взем някакъв лев. По начин това са ми написали някакви. Ало, момент, само изчакайте, да, ще чувате музика за момент. Да. Хайде, пак музика да ми пусна. Каква е това музика? Пусна двеската барем. Нещо като за нас, какво е това? Това някакви трумпети. Чееш вам попита момичето тя? Това фактически, реално. Всички сътрудници са заети. Моля, изчакайте. Това сега. Ако подадеме крава на една, може да вземе и плъскат телефон. Това за какво да държа? Това сега е фуража, склад. Слуша. Ала! Слуha музики на пак. Хайде, мари! Вай. Ало. Сега, какво трябваше да гледаме? За телефон, нали така? Да. Видеокол. Нали това? Имате ли някакви предпочитания към марка, към нещо? Ами марка може тая... Де да знам? Nokia може, да, може и тия ЛГ, деца има хубави, едни черни, такива, дет на штрък нагоре, сетите ли? Ама тия майче бяха много скъпи тия, това... Да, вие говорите за слайд капак, смисъл, нали, да се плъзга капака. Да. Добре, нека само секунда сега. Питахте ме къде 3G има покритие, вие къде се намирате? Наше Змиево. Къде? Змиево. Змиево, така ли се казва? Змиево. Като змия, нали? Като змия, Змиево. Да, Змиево. Да. Вижте го там, на компютърът. Затвори вратата, бе, мухи влизат. Еба майка му и дето. Сега ще ви кажа къде има покритие, вие ще ми кажете принципно, мисля, че... Да? Сега, значи, Албена, Асеновград, Банко, Благоевград, Боровец, Бургас, Китен, Кюстендил, но Змиево със сигурно го няма. Значи, вижте Смилян, това до нас. Това Смилян, не. Няма го? Не.
Те дали ще пуснат по-нататък, да знам дали има... Абсолютно, да. Ще правите за цялата страна, нали? Добре, да. Вижте сега гледаме някакъв апарат с или без 3G да я е. Да, с такова, да. Да си такова. Да си има това, щом ще го пуснете, това някъде, нали, ще го пуснете. Да, принципно, да. Чакайте да гледаме. Дали имате там... До 300 лева ли казахте? До 300, някъде там, от плак. Няма се изхвърляме. Добре. И нали искате да има 3G? Да. С камера... 62 само. Пътра може там, какво беше, това музики не дет пускат. То децата може да тура там музики. Такива игри има ли? Сега ще проверим първо да видим кой някой да избере. Да има за децата да играят игри. Чекай малко. Къде ходиш? Това да видим за как ти мил. Отвънка. Оправите ли го? Ебряна. Не бой лайкам, фатай му тихата отвънка. Я ще по цял ден седите само. Гад дойде бубайките ще го оправя. Значи, какво има до 300 лева, викате? Сега това проверявам. Сега ще видим какво има. Сега... Това раз... Имате ли нещо напротив да е скъпача самия апарат? Или? Няма проблем, бе. Я това ти викам. Защото една кумшийка ти взе такова лъг с така, нали, деца ръчка. Нагоре. Да, това ще е скъпача. Но чакайте само да видим дали има самия апарат. Ако има 3G, супер ще. Ако няма, обаче трябва да продължим да търсиме. Няма, значи Panasonic DS6 няма 3G, жалко. Не, защото това телефон ли? Това трябва да са такива модерни. Има камера, цветен дисплей, много е хубав, само че няма 3G, това е. Какъв е това? Panasonic DS6. Panasonic, че те правят телевизори, бе? Да. Ама има ли телефони такива? Да не са някакви... Да, има и са хубави много. Вижте там за това, да си има. Гледам за тези пари да може да се вземе, нали, до 300 лева. Добре, 320, айде. Отпускате още. Сега ще проверим. Айде, 20 тя ще атакуваме. Ама коза голяма работа. 680. Малко по-бавно става, безплатен ви е разговор, само че просто, нали, да проверим, да може най-удачното нещо за тези пари да намериме. Затова малко ще стане по-бавно. Значи сега ще гледам Samsung X680. Samsung каква? X680. Само да видим дали има и е хубав. Каква марка са тия? Samsung ли? Да. Те също правиха телевизори. Да, ама аз не знае за това. Ама каква са по народност? Samsung по народност не са ли някакви японски нещо от сорта? Добре. Да не са някакви турски, само що е тия... Не, може и да се бъркам. Взе един пиксер турски от пазара, ужас. И това няма 3G. Много трудно ще намерим. Я да това повече, ще му еда най-хата. Това е много бавно. Вие нямате ли там такова, бе? Компютър? То няма как да се сменят. В смисъл, аз гледам на всеки един по-отделно характеристиките, разбира се. Да. Но за тези пари, в смисъл, няма като че ли да намерим нищо с 3G. Добре, с 3G, кое е най-ефтина? Какво? Кое е най-ефтина? Кой е най-ефтиният 3G? С 3G, да. Изчакайте само секунда така на линия. Не, то пак ще стане...